Уважаеми колеги, добре дошъл, казвам на господин Стефанов, едва ли има нужда от представяне. Доаен сред президентите, доаен сред футболните деятели, а напоследък според мен и изключително точен социолог. Мисля, че идвайки избори, социологическите агенции би трябвало да го поканат, тъй като прави много точни анализи. Даде само два гласа повече на Любо Пенев, но конгресът е вече история, независимо, че от днес влизат в сила решението му. При всичко обаче аз искам да сведем глави в почет на големия футболист Павел Панов, който с нощ си отишъл с постижен от този свят. Бог да го прости. Отишъл си на един светъл празник, какъвто беше вчера Прошка, сирни заговезни. Прошка аз искам от всички вас. Бог да го прости пак Павел Панов. Лека му пръс. Лека му пръс. Голем, значим футболист, огромен, но понякога е така. Всеки обикновено е временно на този свят. Дано да отива на по-добро място, където също предполагам, че се види със свои приятели, велики футболисти, отишли си от този свят. Господин Стефанов, казах, Конгресът на Български футболен съюз е история. Стартира пролетния дял на родното първенство. Та е първа лига, другата седмица втора лига. И аматьорските групи. Какво ще е по-различно с този състав на изпълкома, господин Стефанов? И това, което ви очаквахте от самия конгрес, изненада ли ви с нещо? Вижте, тук като гледам в залата, сме все хора, които доста години сме в така наречената мелница на българския футбол. Аз дълбоко в себе си съм убеден, че нещата ще върват по-добре. Може би не така, както ни се иска на всички, но ще бъдат по-добре. И то ще бъдат благодарение на това, че ще имаме малко по-голяма помощ от FIFA и UEFA. Ще имат възможност повече клубове с нещо да си помогнат за техното съществувание по принцип. Защото българския футбол не бива да се заблуждаваме. Ние вегетираме. Ние се учиме от нищо да направиме нещо. Лошото е, че повечето от хората казват Българския футболен съюз, това не прави Българския футболен съюз, това не прави, но това е едно сдружение, което все пак това, което прави последните няколко години, вече е доста значимо. Защото аз съм от 94-та година и знам през какви мъки и през какво сме минали през всичките тези години. Но българина е такъв човек. Той винаги, както едно време Шопа е искал да му намират работа, ама такава да намира маана. Не да работи, а да намира кусури. Може ли да се развива българският футбол, господин Стефанов, без, при нашите условия, говоря българските, без подкрепа от държавата? Тъй като без съмнение са тези акционерни дружества и по този начин урегулирани нещата, трудностите са явни и очевадни. Ами, той съществува такъв какъвто е в момента. От 1-2 години държавата започна по-малко да помага на футбол. Направиха се някои терени, осветленията на някои стадиони, въпреки че
Аз осветлението не беше най-важното. Можеше и други неща да се направят, но хубаво е. Не може да кажем на черното бяло. Дай Боже, сега сигурен съм, не искам да прозвучи като някаква хвалба политическа или нещо друго, но съм сигурен, въпреки че аз съм от опозицията, деца казва, сигурен съм, че това правителство на Борисов ще направи този път повече за спорта. Защото мисля, че горе-долу има вече някакви заченки на това нещо. По принцип, моето мнение, не знам, не казвам, че то е меродавно, но когато даваш пари за спорт, ти даваш пари за здравеопазване, даваш пари и за образование. Защото знам как се контролират нашите деца в клубовете. Знам, че когато едно дете спортува, то е много по-здраво, много по-закалено и става истински човек. Така че държавата рано или късно трябва да го разбере това нещо. Другото, което аз смятам, че е крайно наложително, деца вика, тези години да се случи, е общините по места. Сега на конгреса разговарях с страшно много хора, с много кметове, хора от малките градчета, от селата. Някъде общината помага с 5000 лева, някъде с 1000, някъде с 10-20. Тук има един голям диапазон. Примерно, общината в Стара Загора, заедно с предприятията Русе, някои градове. Монтана, Враца. Където има ангажиран страна на... Враца, да е жив и здрав, ради. Сега. Там и в общината помага, ма добре, че и той. Монтана има един кмет, те трябва преживе паметник да му дигнат на него. Спортните хора в Монтана. Но има други общини, които пък изобщо не ги интересува футбол. Бургас, Пловдив, Плевен, Перник, да, деца вика. А те са били винаги, давали са толкова Варна. Много футболисти, Варна също. Аз смятам, че ако навсякъде по света, вие журналистите сте ходили на много места и аз съм пътувал и съм виждал. Значи, една община от 20-30 хиляди жители в Германия отделят примерно по 1-2 милиона за футбола на местна почва. Къде е Лондон, къде е Лондон между нас и тех? И ние искаме, излизат някои и казват, ма ние не сме били 15 години на европейско или на световно първенство. Е как да отидеш там с това нещо? Трябва да се родят некъде около 15 вундеркинта, деца вика, футболни светила, за да може нещо да се получи. Аз затова преди няколко години с Костадинов и с Ираков предложихме да има до 21 година всеки един отбор двама, приеха го един. Аз съм сигурен, че това е някакъв начин да се даде шанс на българските футболисти да се развиват. Видяхте този кръг, който мина първия кръг. Видяхте, мисля, че може да си направите една съпоставка, колко българи и колко чужденци са участвали в този кръг. И тенденцията, за съжаление, да се увеличава броя на чужденците, което за мен е една много голяма грешка. Тук Футболния съюз мисля, че трябва да се намеси. Обаче веднага излиза въпроса, щом са от Европейския съюз, не може да ги спреш. Което на мен лично не ми харесва, но явно, че такива са законите в Европа. И ние трябва да се съобразяваме с това. Но това не
оправдава никой и не лишава от възможността общините, държавата, футболния съюз със всички сили и средства да помагат децевика на подрастващите. Ето, виждаме, имаме вече два цикъла. Нашите юноши до 19 години се класират за финалите, което е един много добър показател, което е една бяла лястовица, която би трябвало да ни даде някакъв път, към който ние трябва да се стремим. Футболисти, които трябва да се развиват, да им се дава шанс и в клубните отбори, за да може да разчитаме на нещо повече в следващите квалификации. Хващам се за думите ви, че сте от 94-та година по конгреси. Къде загуби според вас Любо Пенев, независимо, че и от неговия щаб, и от другия кандидат Ивайло Дражев излезнаха информация, че ще подадат жалба до съда да се касира на изборите на този конгрес. Къде според вас загуби и къде сбърка Любо Пенев, независимо от неговите личностни качества? Като водене на предизборна борба, като водене на кампания. Тъй като аз помня, 94, 95, 96 смениха се различни така концепции за футбола, различни хора. Вие сте винаги бил там. Аз искам само едно нещо да ви кажа. За мен огромната грешка бяха хората, които се кандидатираха за този пост. И мога да ви кажа в последствие защо е така. Второ, когато тръгнеш да направиш нещо и започваш с компромати, ти си обречен. За мен е, а сега, може би от днеска или по-натам, ще се излее още помия, ще се правят какви ли не неща. Аз даже вчера съвсем случайно пия кафе с мои приятели на едно место и виждам тази дамата, която беше в щаба на Любо. После дойде и Ники Илиев при нея. И аз се поздравих с Ники и си позволих и на нея да й кажа. Казах и: ама вие, господин Стефанов, нямате право така да говорите за Любо Пенев. Аз си казвам собственото мнение, защото мисля, че го познавам по-добре от вас. Първо. Второ, не съм казал нищо, казах си единствено и само собственото мнение. Един човек, който ти не можеш да се кандидатираш за президент на Футболния съюз, като само преди 20-на години излезна пред всички хора и каза: кой не ме хареса, да духа супата. Значи, ти оттам натам си сложил един кръст на един такъв избор. За себе си специално. След това излезна на президиума на Футболния съюз и каза по време на конгреса, вика: вие тук, вие половината не сте никакви делегати, вие сте лекар. Как искаш тези хора да те уважават? Ти като какви ги третираш? Да, имаше хора, които не беха с неговия стил, така с яката, знаеш как е, движиме, едико си, но те са си хора, които се стараят нещо да направят за футбола. Добри или лоши? Ние трябва да уважаваме всеки един човек, който по някакъв начин се опитва да направи нещо за футбола в нашата държава. Защото тези хора няма откъде да откраднат пари. Те или трябва да отделят свои средства, или трябва да се молят на община, на кмет, на някой близък да даде някакви пари. Знаеме как е по малките населени места, как се прави повече на ентусиазъм, повече с събрани от тук от там средства. Няма какво да се заблуждаваме. Не можеш да кажеш ти на тези хора: вие сте такива и такива. Не може един от
кандидатите да се крие през нощта да разпраща листовки по стаите. Ивайло Дражев е интелигентен човек. Но аз си задавам въпрос. Ето, аз и моите колеги през тези всичките години си даваме парите за футбола и се стараеме този клуб да няма никакви борчове, да бъде винаги изряден. Утре, ако някой реши и дойде, който може да осигури, да надгради, моля, заповядайте. Имаш база, имаш собственост, приемаш клуба чист. Защо никой от нас не си е позволил да се кандидатира за президент на Футболния съюз, а те, дето, айде, Дражев, прави някакви еквилибристики, Конеляно, село, какво беше, не знам какво. Черноморец, София. Черноморец, София, някакви такива юридически врътки, които сега той ще ги приложи и срещу изпълнителния комитет, което в края на краищата с нищо не помага. Защото Ивайло Дражев, моите уважения, сигурно не е лош човек, познавам го от много години, но той не може хората да му гласуват доверие. Той застана пред конгрес и каза: Боби Михайлов ще го направя международник, Любо Пенев ще го направя вице-президент. Ма, откъде го погледнеш, все не се връзва, разбираш ли? Боби Михайлов си е изградил един безспорен авторитет в ФИФА и УЕФА и в един момент той ще стане работник на Ивайло Дражев. Нер де Ямбол, нер де Стамбол. Не върват нещата. А Ивайло, ако толкова много иска да покаже, че е кадърен в футбола, има клубове, земи ги. Ето, Локомотив София изпадна, отиде в окръжните групи. Намериха се двама човека, Иван Василев и Валю Николов. Тръгнаха, стигнаха до Б-група. Дай Боже, както върват, може да влезнат и в А-група. Значи, ако искаш, имаш добри намерения, никой не те спира. Може да го направиш това нещо. Ама трябва да си дадеш собствените пари. Защото тези хора си дават собствените пари. Обаче, добре е да застанеш под цицката и да почваш да цицаш: а, дойдоха от Европа толкова и гледи колко си. Не става. За да вземеш в този живот, първо трябва да дадеш. Това ли е вашия управленски така опит, който сте добили за тези години? Че трябва да се даде? Разбира се. Някои дават енергия, някои дават съвет, някои дават пари, дето вика, всичкото това нещо като се обедини в едно цяло и нещата се получават. Два подхода като че ли има при така управление и финансиране на българските клубове. Вие сте избрали подхода с така по-рестриктивния подход, тъй като проекта на Домовчиев, а виждаме, че напоследък и ЦСКА София и Левски при Спас Русев избират друг подход. Много чужденци с високи заплати, докато при вас е другия подход. По-рестриктивни са собствени кадри, но пък вие продавате млади футболисти зад граница. А че ние създаваме? Създавате, да, и продавате. А за българския футбол трябва да се създаде, не да се привлече. Значи, това е разликата. А продаваме, защото някои хора виждат качества в тези футболисти и е хубаво да се развиват, дай Боже, те пък утре да бъдат основата на един национален отбор, който да ни изведе към нещо по-добро. И аз твърдо смятам, пак го казвам, че ако по някакъв начин, ако не може да се задължат, да се намери начин да се поощрят тези отбори, които развиват млади футболисти, които дават шанс децата да играят в първи отбор и в последствие да бъдат привлечени към националните гарнитури,
смятам, че ще бъде грешка, ако не го направиме това нещо. Наско Сираков, тръгвайки си от изпълкома на футболния съюз, заяви, че над 100 предложения е направил, които не се приемат. Вие споменахте за едно с лимита от играчи млади, които да започват в стартовите единици. И това предложение беше на трима човека. На него, само, него и на мен. Трудно ли може човек да работи в такава ситуация? Трудно ли се приемат подобни предложения от останалите членове на изпълкома? Това предложение беше прието. Но след това отменено една година по-късно. Една година по-късно отменено, защото явно, че изпробаха се пак такива хватки за Евросъюза, тем подобни, и се отмени. Но аз смятам, че Михайлов ще намери начин да се възстанови статуквото или да се направи нещо, което да дава шанс на младите футболисти. Убеден съм в това нещо. Вие сте човек, който не спестява критиките към Боби Михайлов. Къде най-много за този период от време, тъй като той започва четвърти мандат, къде виждате неговите най-големи проблеми? Ами, аз съм сигурен, че вие в някои от заместниците му. Директори, заместник, изпълнителни директори, хора, дето... Смятате ли, че е крайно време футболното първенство да се администрира от професионалната лига? Значи... Демек от общото събрание на клубните президенти, които да избират управленски органи на тази лига. Добре, аз не мога да разбера. Мотото на ПНФ и на това беше вън президентите от управата на Футболния съюз. Сега те пък да управляват, не го разбирам, някак си къса се връзката в това нещо. Аз, моето мнение е, че поне аз не познавам някой човек, който в дълбочина да познава процесите и да знае точния път как да се върви, как да се правят нещата. Затова и казах пред едни ваши колеги. Имаше един Иван Вуцов, който обаче не го обичаха много хора. Обаче той беше наистина корифей и знаеше какво трябва да се направи. И с вътрешното първенство, с международните срещи. В момента няма такъв човек в българския футбол, по принцип. Може би един такъв човек може да начертае пътя, по който да се върви. Администрацията на първенството от професионалната лига е в много държави, което, но как да ви кажа, в бели държави. В нашата държава съм сигурен, че веднага ще стане някакъв разрив между хората, които управляват футбола, примерно от изпълкома, и хората, които ще управляват вътрешното първенство. Ще започнем. Националният отбор има тогава мачове, трябва да се пуснат тия, това трябва да се подготви, това трябва, ама не, ние имаме кръг, ама трябва да пуснем тия хора. Опитвал съм се да си представя как може да изглежда това. Сред цивилизовани хора може да се получи. Но вие как мислите, господин Симеонов? Може ли да се получи в България? Ами, поглеждайки от върха на държавата и скандалите, които са ежедневие в обществено-политическия живот, мисля, че те се пренесат по същото по веригата надолу. Не бе, кажи, дай или не. Не. Аз тогава, защо ме питате? Да, но давам пример. Да. Просто... Че всичко е свързано. Аз си давам сметка, че дори да се извоюва това нещо, дори да го направим това нещо, веднага, моментално
ще излезнат едни проблеми, които в един момент могат да се окажат неразрешими, в един момент може националният отбор да е претърпел загуба, защото този отбор не си е познал тия, поне си мали кръг, а не са го отменили или нещо подобно. Така си го представям по принцип. И мисля, че горе-долу са ми реални представите. Не е като в научно-фантастичен филм. Колегата от... Обръщам се за вашите думи. Един от кандидатите знася листовки, като чертат пред избора. Кое е това, защото е сериозно? Ивайло Дражев. Ти ставите да напускате? Да. Както и да е, няма значение. Така, не, вижте, аз пак ви казвам. Моите уважения, има образование, интелигентен е, само че, нали, това, което е в свидетелството му за съдимост, по-непредпазливост, аз не смятам, че това е нормално. Когато се качиш пиян да караш кола, не може да има престъпление по непредпазливост. Ако някой от вас ме убеди, но Ивайло знае доста юридически хватки и сега ще се опитва да ги прилага, сега ще пише сигурно и до патриарх Неофит. Няма да се учуда, ако и до там пише. Но това показва само колко сме лоши българите. На негово място никога не бих се кандидатирал за този пост. Има качества, интелигентен човек е, но направи си сметка. Няма хора, които да ти гласуват доверие и да се доверят, че ти можеш да управляваш тази обществена организация. Ако беше някой, аз пак и преди го казах, да, протестен вод срещу Боби ще има. Както и да бяха направили нещата, ако трябва да ги бяха оставили даже да влезнат в футболния съюз и там да се разполагат, Боби щеше да победи. Сега някакви разговори по телефона, ало, Гоше, давам ти 1000 лева, нормални хора ли са? 500 хиляди лева някой ще тръгне да разнася, за да гласуват за еди кой си. Какви 1000 лева, какви 10 лева? Това са, най-лесно можеш да направиш този комплот и да кажеш, ето, това беше от Сапарева баня, това му се обажда от футболния съюз и еди кой си. Не е това начинът, разбирате ли. Няма да се издигне в очите на хората и няма да спечели доверието на хората. Ще ви се наложи следващите 4 години отново да си комуникирате с краля Слънце, както го казвате. Може да стоплите ти отношения или няма шанс? Искам да те питам, ти като парламентьор ли се явяваш сега? Или само като... Не, защото постоянно се нападате един друг, но работите заедно. Слушай сега. Значи, аз казвам каквото мисля. Той също казва. Искам да ти кажа едно нещо. Не ти е приятел този, който винаги е съгласен с теб. А понеже и около него, и около Боби, и около много хора, които са постигнали нещо в живота си, има много, които плонжират, правят най-различни услуги, деца вика, затова се получават и тези дрязги. С Кирил се познавам от много години, имали сме прекрасни отношения, но заради един ваш колега, дето си позволи на един изпълком да каже, че той ме е издържал, Наско Карайванов, отношенията са ни в това положение. Казвам го за първи път. И Кирил продължава да го държи този човек в екипа си. Даже този човек ми се струва, че имаше така някакви видях го на конгреса и си беше подпинало и си изразяваше, че много слаб изпълком, много слаб, може би разчиташе, че Боби ще го вземе в изпълком. Това ли бих пък влезна в изпълкома? Това плюс ли е? Все пак човек, който... Според мен е плюс.
Ако аз съм хард и остър, той е по-дипломатичен и може да разговаря с хората по-така. Но като аз си казвам директно това, което мисля. Ще ли са ли беше Ганче? По принцип, който хвърли камък по Гриша Ганчев, специално за футбола, да си вика, аз ще бъда първия, който ще го осъди. Гриша Ганчев е дал толкова много за българския спорт, и за борбата, и за футбола, но явно, че последните години се беше дистанцирал. Предполагам, че това е повода Борислав Михайлов да не го включи в екипа си. Дни преди конгреса господин Стефанов, Боби Михайлов и Български футболен съюз подписаха договор с една организация, която следи така наречените залози и уговорени мачове и алармира за евентуални такива неща. Може ли да се пребориме ние в България с подобна язва, тъй като чуваме от всякъде как и при подрастващите това явление е често срещано в България? Беше. Аз мисля, че сега нещата седат по съвсем друг начин. Ако има някои зрънца, те са съвсем малко и предполагам, че скоро ще бъдат изкоренени и те. Има ли клубни президенти и на по-ниско ниво, които чрез така нареченото чернотото залози да издържат отборец? Каквито пак слухове витаят? Аз мисля, че ако има такива, те скоро ще бъдат вече на друго място, защото нещата са взели, как да ти кажа, просто явно фирмите за залозите вече са взели сериозни мерки и могат всеки един момент да разберат къде е и как се залага и след това да си извадат точните. Така че един път стомна за вода, два пъти и накрая ще се щупи. Смятате ли, че това обвинение, което идваше от щаба на двамата опозиционни на Боби президенти за онзи уреден матч с Естония, почива на някаква истина? Аз сам, кой беше тренер тогава на този матч? Моля? Този човек изобщо не се вписва в тази графа. И мога да ви кажа, че ако имаше някакво съмнение, то трябваше да се търси единствено и само при съдиите, защото да дадеш ти 4 дуспи. И аз смятам, че ако имало някакви залози, те са били, може би, в някакъв такъв аспект. Така че да винат Боби Михайлов, Матеос или примерно някой от Федерацията на Естония ли? На Естония. Това са глупости и простоти. На хората вече им е ясно как стоят нещата. Има така... Аз не бех много в част на тези неща, но ми казаха примерно и за някои български съдии, как некъде като ходили да свират, имало някакви отклонения, които FIFA и UEFA са ги установили. Значи, мога да ви кажа, че черното тото първо гръмна в Германия, много преди да дойде в България, така ли е? Да. Италия... Не сме измислили ние черното. Да, не сме го измислили. И ако то е пренесено в България, пренесено от хора, които примерно са се занимавали първо там и после са го пренесли и в другите страни. Но това е, деца вика, ще се намери антибиотики за това нещо. Тя отрекоха антибиотиците като начин за... Ами, добре, айде, тогава нека да е някакво... Химиотерапия, да. Да, но не се налага. Но
втора година първенството протича по така наречения нов проект с първа и втора професионална лига. Вие като човек минал през различни експерименти, вашата оценка? Аз мисля, че варианта 16 отбора е по-добрия вариант. По принцип виждам, че и трите отбора, които сега са в Б група, даже четирите отбора. Айде, отбора на Царско село е нов клуб, който тръгна от нищото, но в момента така има сериозни позиции и има желание да влезне в Висшата лига. Отборите на Ботев Враца, отбор на Локомотив, отбора на Монтана, спокойно при малко повече помощ от държавата и от общините биха могли да се състезават във Висшата лига без никакъв проблем. Не са ли прекалено много отборите за София град или с оглед на увеличената население на столицата? Това в Лондон. В Англия колко отбора от Лондон има? Нали се мериме се в Лондон? С голямата си периферия между 12 и 17 милиона. Та да, ама колко отбора има? Ами... 5, мисля, че само. Не. Говоря за... Премиершип. Да. Е, но и ние се мериме с Лондон, но виждаш. Защо? Не, това в кръга на етапа. Ето това е показателно за това, което ви казах от началото. Ако градове като Плевен, като Сливен, като Варна, ако не са колегите от ТИМ, Черно море няма да съществува. Виждате на какво държава Спартак Варна. Какво е помогнало общината? Стотици хотели, курорти и тем подобни. По 1000 лева да дадат и ще издържат отбора. Пловдив, същата. Ако не е Крушарски и този колегата с Петрова, дето няма да има ни Ботев. Жоро Самуилов няма да има ни Ботев, ни Локо Пловдив. Штракът с пръсти не ги интересува. Докато един кмет от най-бедния район Северо-Западния Монтана издържа три адмирации. Три и баскетбол, и волейбол, и футбол. Значи, ако искат, хората могат да го направят това нещо. Но тук става въпрос на желание, или ако трябва държавата по някакъв начин в лицето на премиера, дали да ги стимулира, дали да ги принуди, не знам точно как да се израза, да отделят пари за спорт. Трябва да има законова форма. Трябва да има желание, Жоро. Желание. Естествено. Те, ако имат желание, форми милион ще ги намерят, но те нямат желание. Те не искат да отделят пари за спорт. Славия... Поредно ново момче се появи вчера, Пламен Петров. Веднага го оприличих с един футболист, Пламен Петров Бързак. Той е негов син. Значи някакво... Откъде сте го намерили? Той играеше в Кюстендил, после отиде в Спартак Пловдив. Явно, че вашето... Сега е Славия. Ще продължава ли отбора на Славия да продава най-добрите си таланти зад гаранция, и то като млади момчета? Ако успеем да създадем такива, че да направят впечатление, със сигурност. И аз смятам, че децата, които се занимават с футбол и спортуват, независимо къде, Левски, в ЦСКА, в Славия, в Ботев, в Едигрес, те всичките изгарят от желание да им се даде шанс да стигнат до първи отбор, ако имат качества, разбира се, и дай Боже да бъдат забелязани навън. Ако не може да им даде шанс, защото и Славия не е отбор, който може да даде шанс абсолютно на всеки. Разберете, за тия години, които имам нещо общо с футбола, има деца, които на 15, 16, 17, 18 години вече изхвъркнат. Има някои, които след 20-та годишна, 21-2, по-бавно,
по-късно се развиват. Следващите ви златни яйца в, така, в школата, Стефчо Велев, другия брат Христов, близнак Андрея, Стериакис. Има едно златно яйце, каза се Златков, ще го видите и него скоро. Има ли такова? Той си е с името, да. Той си е златно. Стериакис, да. Само факта, че са с професионални договори ви попречиха още сега да ги подадете или интереса от чуждите клубове не беше чак толкова голям към тях? Защо да ги продадеш сега? Ще ги продадеш тогава, когато деца вика, сега идват, аз затова и избягвам да работя с менеджери, защото по-голямата част от тях по-скоро не развиват футболистите, а гледат собствения си джоб. Необходимо зло, такъв е правилника на FIFA. Без менеджер не може да се преговаря. Така са въведени правилниците. Може. Защо хората преговарят с мен? Да, но ги води менеджер и накрая ги представя менеджер. Не може да дойде футболиста Хик сам с майка си, с баща си, ако не е малолетен. Значи Хик сам с майка си, с баща си, ето точно това използват менеджерите, защото голяма част от родителите, всеки иска детето му да бъде Меси или Роналдо или еди кой си, те казват, да, аз ще го направя, те подписват едни договори, така както беха подписали на Стефан Велков родителите. После този менеджер развали два негови договора. Един в Ювентус, един в Фулам. Просто, какво да ви кажа? Колкото по-далече от тях, ако има клуб и ако някой менеджер намери клуб, който наистина да е заинтересован за детето, за доброто и седнем и преговаряме с родителите и с клуба и с детето, окей, няма проблем. Обаче да се подписват договори предварително и те да ходят да ги размахват из цяла Европа и Азия, че те представляват еди кой си футболист и след това да ходят да правят проблеми, аз съм коренно против. Кога ще има електрическо осветление на стадион Слави и кога ще се върне отбора да играе Овча купа? Питат запалянки стена клуба. Но да ти кажа честно, много ми е добре на Васил Левски сега. Въпреки, че плащаме пари, първо сменяваме всички изкуствени терени, след това ще смениме основния терен и след това ще изградиме и електрическото осветление. Надявам се, в рамките на тази година това нещо да успеем. Календарна говорим. Календарна, да. Се надявам да успеем да го свършим и дебело подчертавам. Без ничия помощ. Дебело подчертавам. Няма проекти и държавна помощ. Какви проекти, какви 5 лева? Визирам други стадиони, които се умяха по различни проекти. Да. Няма лошо, са умели се, намерили се вратичка. Напротив, браво, все пак отиваш на добър терен, добър стадион. Но имай предвид, че за да тръгнеш да правиш нещо, трябва наистина да имаш един финансов ресурс, на който можеш да разчиташ, че той ще бъде така стабилен. Не да бутнеш половината стадион и после да остане кабрио. Какво влиза в проекта за основния ви стадион, освен подмяна на тревното покритие? И осветление. И осветление. Трибуни. Ремонт по трибуните. Има и прича. Табло. Всека година, и таблото, всека година парите, които се дават за поддръжка на стадиона, за съблекални, за деца, за бойлери, за какво ли не, кузи. Това си има минерална вода.
Да, има минерална вода, но тя е на Министерството на здравеопазването, не е наша. В тази порутената баня? Да. Но какво да направим минералната вода? Да се къпат децата с минерална вода ли? Не е здравословно. Къде изтича? Изтича някъде, предполагам. В реката. В реката изтича. Значи, за това нещо трябва, вероятно, да си платиш концесия. И когато има един сериозен проект, да има, примерно, хотел с бално лечение, възстановяване, медицински център, тогава си заслужава наистина да направиш една такава инвестиция. Иначе, само да си приказваме, ако искат, мога да изтегла на тръба и да, който иска да се къпе под нея. Това е несериозно. Може да направите парно отопляване, стадиона да бъде отопляем, аз предполагам, че и подобни неща има в проекта, който го обясня. Значи, виж, за бъдеще как ще се осъществи, ще видиме. Но ти като пуснеш минералната вода да върви по тръбите по стадиона, има предвид, че тя е силно радиоактивна. И нали знаеш, че се окисляват тръбите. Трябва, ако не през 2 години, поне през 4-5 да сменяваш изобщо целият терен, дренажа, да махаш тия тръби, да слагаш нови, защото минералната вода е колкото добра, толкова и опасна, ако непрекъснато само през нея се къпеш, миеш или поливаш или каквото и да е било. Трябва много да се внимава с използването на минералните води. Те помагат, примерно, за ставни, за такива, но не да си цял ден в тях. Това е за Славия. Колеги, някакви въпроси към господин Стефан Васен. Аз мисля, че доста изчерпателно обсъдихме след конгресната ситуация и ситуацията в българския футбол. Българския футбол дупе да му е. С това мисля да завърша. А и на вас. И на нас покрай цялата тази ситуация. Но аз съм сигурен, че има воля сред така наречените футболни хора и нещата върват към по-добре. И аз съм убеден. Желание има. Може би темповете на развитие не са такива, каквито на нас не си иска и може би, защото постоянно сравняваме с така европейските грандове, които гледаме всека вечер по телевизията, но там нещата са несъизмерими от финансова гледна точка. Ето пример бе, вчера Славия и Лудогорец. Виждаме какви играчи има в Лудогорец, какви играчи има в Славия. Виждаме и заплатите им. Не, това не го или виждаме. Знаеме, поне. Или чуваме. Горе-долу ги чуваме, но сега не може да седнем и да говорим, че примерно даден футболист от Славия е по-бърз примерно от някой футболист от Лудогорец и да се виждат явно, че не е така. Просто веднага след този матч гледахме матча Ботев и Левски и виждате реално какво е състоянието на българския футбол. Да. Какво е дереджето? Езика на два отбора, много добри, но реално дереджето е това. Няма, не бива да седаме, да се заблуждаваме. Кирил е хвърлил много пари, направил един отбор, който е добър. И ако искаме всичките отбори в България да бъдат такива, значи има предвид, че трябва да се осигурят едно $200 милиона, $300 милиона да се разпределят между клубовете за футболисти, за база, за играчи, не лева, евро, за възстановяване, за да се приближи до всичкото това нещо, да има нещо сходно. Но, за съжаление, тези пари няма откъде да дойдат. Ако си ги изработваш, трябва да правиш сметка. Ако си плащаш всичко, ако разчиташ само на себе си, нещата са такива. Колко това можем да направим и се стараем да го правим. И
може би на много хора не им харесва, искат, знам какво приказват, даже нека да чета, сега ще изядат парите, ще направят това, ще направят това. Абе хора, ние ако сме искали да ядеме, да правиме пари, няма 25 години да си даваме парите от джоба и всички наши фирми да заделяме пари, за да може да се издържа този клуб. Ако някой си мисли, че това нещо може да се издържа с 100 хиляди, 200 хиляди или 500 хиляди, люто се лъжа. Многократно повече трябва да се отделят пари. И хората, които отделят пари за подобно нещо, би трябвало поне да бъдат уважавани, да не бъдат хулени. Дано нещата се развиват в тази посока. Благодаря и господин Стефанов за участието. От мен, Георги Семенов, по студио Дерби, довиждане до следващия път. Благодаря. Дано, но надали. А, дано, но надали.